Шест автопортрета на поп парат художника Анди Уорхол бяха продадени на търк на Кристис в Лондон за 31 милиона 262 568 долара. Творбата надхвърли първоначалната си оценка, като купувачът остана анонимен. Уорхол станал световно известен с екранните принтове на знаменитости и култови предмети, завършва шесте характерни вариации на самия себе си с сребриста перука няколко месеца преди да почине на 58 години. Автопортретите са били показани за пръв и единствен път в галерия Антони Дофей в Лондон през лятото на 1986 година. Това са шест автопортрета на Уорхол от 1986. -та. Удивителна картина, тъй като един автопортрет е повторен шест пъти. Уорхол гледа право към камерата, като рисунката е базирана на негова пауароидна снимка с една от характерните му ярки перуки, които е носил към края на живота си. Творецът гледа безизразно към фотоапарата. Това е негов знаков образ от края на 80-те. Настоящия световен рекорд за най-скъпа творба на Анди Уорхол принадлежи на сребърна автомобилна катастрофа, която е продадена за 105 милиона 445 хиляди долара на търк на Сотбис в Нью Йорк през 2013 година. Сред останалите творби, продадени от Кристис, се отличаваха множество вкусове на Жан Мишел Баския за малко над 16 милиона и половина долара, три изследвания за портрет от Франсис Бейкън, 14 милиона долара и номер 21 на Джаксън Полък близо 13 милиона долара.